Упование в Бога. Свидетели сме как с огромна скорост света се променя. Виждаме как всичко се изменя и подменя, как ценностите вече не са това, което трябва да са. Много от нас разбират кой е духът отговора за тези промени. Трябва да сме реалисти и да си даваме сметка, че от тук насетне света няма да се превръща в едно по-добро място за човека. Напротив, очакване едно тиранично царство. Живеем в апокалиптически времена. Времето изтича и стремглаво се отправяме към края, в който ще се срещнем със своя Създател. Днес все още имаме шанса да търсим Твореца, да прозрем истината, да го опознаем, да осъзнаем как работи духовната война, която се води безспирно и безпощадно за душите на хората. Само единствено вярата и упованието в Всемогъщния ще ни съхрани и запази в критическите моменти, които тепърва предстоят да се случат. Нека поговорим отново за вярата и как тя ни спасява. Вярата на първо място е християнска добродетел. Тя е вътрешната ни убеденост в съществуването на Бога. Истинската вяра обаче не е само познание за Бога, а познание, което засяга пряко и докосва живота ни. Тя е не само признаване на съществуването на Създателя с ума и не само доверие към Него със сърцето, но и съгласуване на волята на човека с Божията воля. Именно този вид вяра е способна да се превърне във вяра, която поражда любов, защото истинската любов е немислима без вярност. Вярата се превръща в основа на всички човешки мисли и действия и само такава вяра е спасителна, но тя предполага и вътрешен труд над себе си, победа над страстите и придобиване на евангелските добродетели. Затова трябва да се смиряваме под силната ръка на Господа, за да ни издигне Той в подходящото време. Трябва да възложим всичките си грижи на Него, защото Той се грижи за нас, както пише в Евангелието. С тези думи апостол Петър казва, че за християнина, който се смирява напълно пред Божията ръка, е характерно да остави на страна всякаква прекомерна грижа за светските блага и да възложи цялата си надежда на Божия промисъл, според обещанието на Христос Спасителя, че всички косми на главата ни са пробрени. Свети Йоан Златоуст пише, че ако Бог знае всичко и че дори космите на главата ни са проброени от Него, тогава няма защо да се страхуваме. Господ е казал това, за да покаже всеобхватното си познание и провидение за нас човеците. Въпреки това не трябва да забравяме, че в делото на спасението е необходим синтез между вяра и добри дела. Свети Йоан Златоуст също казва: „Умолявам ви, нека положим големи усилия, за да останем твърди в истинската вяра и да водим добродетелен живот“. Като си спомняме думите на свети апостол Яков, че вярата, ако няма дела, сама по себе си е мъртва. Защото ако не съчетаем с вярата достоен и добродетелен живот, вярата ни ще бъде напразна. Мили хора, как ние с вас можем да се научим да се доверяваме на Бога в ежедневието си? Често казваме, че всичко е в Божите ръце, но готови ли сме да предадем живота си изцяло в Божите ръце? Всеки ден казваме по няколко пъти молитвата, заповядана от нашия Господ Исус Христос. Това е Господнята молитва. Казваме: „Да бъде Твоята воля както на небето, така и на земята“. Тази молба ни поставя пред истинско изпитание – да се доверим на Бога или да го отхвърлим и да се доверим само на собствените си сили. И ако решим да се доверим напълно на Бога, трябва да се възползваме от безценния свят на богословски опит, който ще ни помогне да постигнем практикуването на тази добродетел. Ако отделяме дори минимално време на ден, за да прегледаме и анализираме подробно живота си, ще забележим колко мъдро и внимателно Бог подрежда всички обстоятелства. Когато се поставим в Божите ръце, трябва да осъзнаем, че ако нещо не се случи така, както желаем, трябва да го приемем с благодарност. Само че това не е толкова лесно, колкото си мислим. Много свети отци говорят за многобройните изкушения, които ще бъдат срещнати по пътя на всеки, който реши да живее живот, изпълнен с упование и доверие към Бога. Но такъв човек нека не се страхува, защото ако с много усилие и труд преодолява изкушенията, които го сполетяват и удържа ума си, като не му позволява да отпусне мислите, които се пораждат в сърцето му, ще победи страстите. Животът ни трябва да се крепи на здравата скала на доверието в Божията воля. Когато чрез надеждата сме утвърдени в Бога, тогава основата е положена на скала и ако духат ветрове и прииждат реки, те няма да ни съборят. Всичко изглежда толкова лесно и просто, когато говорим за него, но щом го приложим на практика, всичко става невероятно трудно. Точно в този момент трябва да осъзнаем: доверието в Божията воля е дар от Бога, който се дава на всеки като плод на молитвата. Затова трябва да започнем да се молим на Господ, за да укрепи вярата ни.
Ако проявим усърдие, можем да се научим да се доверяваме на Божията воля във всеки момент от земния ни живот, особено в периодите на благославленост. Нека помним твърдо, че Господ е винаги близо, трябва само да го търсим и да му се доверим с цялото си сърце и душа. Нека никога думите на Христос: „О, роде неверен и развратен, до кога ще бъда с вас, до кога ще ви търпя“, да не бъдат отправени към нас самите. Амин.